сме изтеглили кредити, нямаме възможност да го погасяваме, не можем да влезем в затвора, тъй като това не се води престъпление и не може да се води наказателно дело срещу вас. Липсата на имущество, липсата на финанси да връщате вашия заем, не се води престъпление и не можете да влезете в затвора.